ела на... И така, здравейте хора, това сме отново ние двамата, кой друг да е, само ние двамата ще сме и може и други на двойно оцеляване на Майнкрафт. Вече в на Hacker Gamer сървъра, къде той абсолютно много се е развил. Това е тази броня, къде имаш бе? Гол. Голд броня, окей. Горе. Тя каза, че сега ще ми направи Iron броня, Да, тя това има... скин. Окей. Аз имам адски много Iron и адски много гол. И се чуда какво го правя. Да, тя има... Сега ще ви покажа какви... Чакай малко. Къде са ти честовете? Окей, тук е за... Ето. Къде? Долния. Той е? Да. Окей. Гледайте сега какво става. Има 10 диаманта, направя си диамантена броня. Ще взема 64 стак айрон. Или трябваше ми малко по-малко. И сега хора ще си направя айрон броня. И айрон други. Нали? Да. Каска. Купалета. Да, много е яка къщата. Много лесно я направя. Окей. Ма той има и айрон врати. Ти айрон врати, да. Окей, няма да ги правим, много са тъпи. Чайте да си сложа айрон бронята, а тя Hacker Gamer има диамантена броня. Нещо айрон кирка, нещо искаш. Окей. Вземи си пръчки от честно. Окей. И сега ще идат за дърва, както видите. Всъщност много... Покажи, а отвън какво е? Чакай малко. Дърво. Дърво. В честа за дърво има чест. Ело бе. Камък. Къде? Кирки. Къде е той бе? Кое бе? Къде е това за пръчките? Бе. Долния чест. Долния. Иначе е доста яка. Ело и покажи отвънка бе. Окей, аз сега само си направим Iron Bro of... Той? Да. Пръчки. Ето. 7 пръчки. И може да копаме. Ако искаш. Ако искаш, мога да идем и в портала. Направи си кирка. Iron кирка. Нещо, какво друго? Меч. Ма нямам зомбита. Ще го пуснеш ли? Малко. Меч ще си направя. Ева да видим това, да. Ева покажем всичко отвън. Без да влизам в портала. Окей. Тук фермата. Покажи. Там на енчантите. Хора, ето го я фермичката. Много се трудих за нея. Знаете ли колко трудно се е? И ето го енчантни тейбъл. Той Hacker Gamer го е почнала да го загражда, но не е успяла. Не съм още. Идвай. Чакай малко. Хайде скачай, де. Окей, чакай. Майче сега ще ми изключи. Няма. Ето само там ли пуска? Останава. Ами влезли в него, бе. Той. Айде. Добре, човек. Върви напред. Ти пусна ли зомбите? Не. Окей. Чакай да мен да е заредил на теб. Не е заредил, всичко ти е заредил. Що на това зеленото вървим бавно? Аз събирам левел. А това левел ли е, къде го купаваме? Нима, защото тук е пълно слава. Все едно сме напред.
Нимай да ни си изгубим портала. Не я връща. А на креатив моли се върнеш? Не знам. Леко да не попаднеш в лава, как си се засилила. Аз нито един не съм. Мали. Чек да стъп. Мала тъжно. Нема да стоим тук, защото се изгуби. А тук не е толкова интересно. Ако имаше зомбите, ще да е малко интерес. Чакай малко! Ти видя ли портала? Да. И аз го виждам. Чакай! Fuck you! Са вкъщи. Айде. Са вкъщи ли ще ви? Да. Сама. Копай. О, мага, човек. Як ли е сърва? Доста як. Човек, лагаше и ти щупих едно стъкло. Не. Сори. Какво бе? О, за малко ще да ида в портал. Я от тук пак. Ара намерим мина. Окей, нали викаш, че ти имаш мина? Ням мина. Намерих си ли. Направи си. Окей, чакай малко. Аз тръгвам. И аз идвам с теб. Коя мина виж първа в нея? Чакай, дали бе. Беше така. Ох, Тая ли? това ви. Окей. Това е да купаме, нали? Нали? Окей. Да. Тук. При мен. Чакай. Ти надолу ли слезна? Да. Ела. Виж. Виж кой. Човек. Това е истински водопад. Къде искаш кой да е? Само че риганата, че няма факли. Ти имаш ли факли? Да. Човек, аз трябва да стоя с теб, защото нямам факли. Да скачаме ли? Какво си правиш? Ето и заставам. Мина, дет намерих повече диамант. Айра, значи го купа. Без това имаме стаки нещо, ама... Игри. Добре, хора, ще успеем клипа на пауза, защото Hacker Gamer отива до малка нужда. И ще се видим след паузата. До скоро. Ариде. И така, хора, ето ни след паузата. Хакер намерих. Айрон. Не знам на къде избягам. И още малко ще е този клип, само да ви инведома. Fuck it! Удведома. Редстоуна с... каква кирка се чупи? Айрон. Човек, не, Редстоун отида. Тук някъде би трябвало да има диаманти, защото намерих и лавата в пещерата. Пещерата в
Не, точно така лавата в пещера. Окей, сега тук би трябвало да има диаманти. Ма, ако е експлорът, няма. Има факли, значи няма. Натам няма факли. И дори и аз нямам факли и затова няма да хода, защото нямам факли. Ма се взем на някъде тръгнах да. Как може да се изгубиш? Това е... Просто това е унико. Да. Извинявай, че ти го казвам. Ау! Това беше Куба. Куба. Аз един път, нали съм си при водата и там си търся разни глупости. Да, И продължай. само О, мъга, човек. върва си и какво? Гледам диаманти. И викаш, О май гад. о май гад ли си казал? Аз викам о май лайт. Така ни научи чичкото от нашия павилион. О май лайт. Да викаме вместо о май гад, о май лайт. О май г. Това? Дали знам какво означава? ОМГ. Мен питаш какво означава ОМГ. Не бе. Това де ви е казал чичката. О май лайт. Откъде знам някакъв друг измислен език негов си. Тебе ще има някакъв. Опа. Оф. Добре, човек, аз се изгубих. Нито изход мога да намеря, нито... Мен. Намерих изход. Ама нямам с какво да се изкача. Има. Човек, това не е изхода. Какво това, бе? Ти ли си го строила това, бе? Кое, бе? Е това. Чакай малко. Мобизен тъп. Да. Добре, хора, надявам се да ви това от този клип. Надявам се да ви хареса. Ако така, коментирайте, абонирайте, харесайте и постоянайте моите клипове в YouTube. Бай! Човек, виж,